Аз искам да уча с български, защото аз съм от Америка в Юта и аз съм 16 години. Аз искам да уча с български, защото имам баба и дядо от България и имам мама от България и аз искам да говоря с тя, с моето баба и дядо и мама. Аз учиш на български език 30 часа. 30 часа. И трудно ли е? Аз мисля, на български език е трудно. Имам много... аз говоря много време и аз мисля с много време е по-малко трудно. А какво ти харесва в Берлиц? Харесвам на методия на училище аз говоря много с професия и аз пиша много и аз мисля на две е много добре. А имаш ли си любима дума вече на български език? Да, моето любим дума е разхождам. Разхождам се. Аз играя тенис моето работно време. Има дума по-бързо, по-малко, по-бързо. Лекичко. Има лекичко. Лекичко. Аз съм на българска храна. Баница или катма обичаш повече? Аз обичам баница повече. Баница. Имам история за сирене и за кашкавал. И аз харесвам на история на две. Супер! Браво, много ти благодаря! Благодаря.